Здравейте хора, днес ще говорим за Blue Radio App. Но преди да започнем ще ви кажа, че приемам покани от Roblox. Това приложение меко казано ви хаква. Не знам нищо за създателя и датата. Един човек, който се казва Riri.editnc и има 31 000 последователи го пробва. Той уж влезе в приложението и получи известие, което го пита дали иска да активира приложението и има два варианта да и да. Той кликна върху да, нзет кое и тапета се смени с някакъв с черепи и шарени светлини да се редуват. Ето. I'm gonna press yes cause yeah. Wait, this beat fire. And why is it flashing colors? После приложението го попита как иска да каже чао на телефона си, като го затвори или като го рестартира. Не каза кое избира и като цяло казвам за неговото видео, защото има много други видеа, а той е най-известния. Пробвал този хак? Това е за сега, стоите в безопасност.